Здравейте, драги мои! Днес ще си приготвим арабски сладкиш с тахан от далечен Оман. Идеално си подхожда с чаша кафе, а най-трудната част от приготвянето се оказа чакането да изстине, преди да го нарежа. Убедете се сами колко лесно се приготвя. Трябва ни само купа и бъркалка. Ще използваме 250 грама разтопено масло, 100 грама кафява захар и 100 грама бяла кристална. Разбърквам да се разтопи захарта и започвам с добавянето на яйцата. 3 на брой. Добавям ги едно по едно, като бъркам всяко да се усвои в тестото, преди да добавя следващото. След като сме готови с тази стъпка, добавяме и 100 грама разтопен бял шоколад. Разбърквам отново и добавям и течен тахан, който е 200 грама. Естествено, пак трябва да разбъркаме. И последно е редът на брашното, което е 200 грама с набухвател или обикновено, но ще трябва да добавите чайна лъжица бак пулвер в този случай. Тук по желание може да си добавите черно шоколадче. Не е задължително, но е препоръчително. Прехвърлям тестото в застлана с хартия за печене тавичка и поставям в загрята фурна на 180 градуса Целзий за около 25 минути или до суха клечка. Задължително изчакайте сладкиша да изстине преди да го нарежете. Наслаждавайте се и бъдете здрави!